Здравейте хора! Добре дошли отново в Ицката и в Ицката Про БГ. Днес съм тук с моя приятел и ще играем тук Brawl Stars част 2, както виждате. И в момента аз играя с моя приятел, играе с Анджело Сок. Не може да бъде. Не забравяйте да се абонирате и за Ицката Про БГ. Да, очаквайте. Имате край живот. Да, ако не се абонирате, 50 години лоши. Мале, как ми стана това, бе? И да, хора, миналата игра победихме, но просто не можах да я заснема, защото пръстите ми беха не знам на къде и не знаех къде. Тук ми беше скрин рекординга и не можах. Извинявам се. И да, още снимаме. Много съм слаб, хора. Хора, я пишете в коментарите какво всека ми давате от 1 до 10. Аз сам за себе си дам 0. И да, хора, в момента имаме звезда, която е рара. И да почваме да играем. Шо? Ход. Добре. Напам. Видя, аз да игра на бандо. Чак само да видя какъв е напам. Осапи пауъра на напам. И да, хора, спечелихме. Давайте ти реди. Ти добър си с Шели, давай с някакви играчи, защото си за сега си много добър. Да, хора, играят тук с някакви Legendary играчи, с някакви на планетите. Абе, не знам как ги побеждаваме, тъй като аз не правя нещо. Браво, бе! Филипс. Мале, че ти ми правиш цялата игра, ти качваш. Не спрямай тъп. Казано честно. Да. Всичко прав. Знам. Помощ, хелп? Нещо. Браво, бе! Удар беше. Нещо. Всеки го прави. Да. Един супер кип, значи се го прави. Бро, те кемпът. Спокойно, всеки влиза. Ти от тук ли влизаш? Уша да го цър. Не мога. Нещо. Спокойно. Да, токи може да го убиеш, сигурен съм. Сега ако го убиеш, то... Нищо. Дай да прашай, че так съм убивал. Чекай, аз ки сме героя. Искаш ли? Добре. Чакай. Добре. И ти оставаше да имаме сърч. Мога да се скрием. И да, хора, в момента тук ще се опитаме да ги победим тези. Ще се опитаме, не? Не знам дали ще успее. Той се претепа. И сега, хора, гледайте как ще контролирам бъстър. Тук нещо много така. Мафията. И да са... За първи път влизам в мафията. Хора, малко умрях. Но нищо. Ще оправя всичко. За това. Телефонирах в това. Добре. За да ти помогна да го претепаш. Мерси. По-скоро аз го претепах. Не. И че ти ми праща мене цялата игра.
И да, хора, след тази игра свършва видеото, защото имаме доста видеа. И да, хора, благодаря ви, че гледахте и до нови срещи. Чао от нас! Чао!